Здравейте, днес ще готвим ето този страхотен сладкиш с бри и смокини. А ето е и реакцията ми. Или в превод, задължително си направете този десерт, защото е невероятно вкусен. Започваме с рязането на смокините, режем ги на еднакво дебели кръгчета, за да може след това десертът да не е само вкусен, но и красив. Аз винаги обичам да си подготвя всичко от по-рано, за да ми е по-приятно след това и приготвянето на самото ястие. Ето така изглеждат готовите смокини. Ако някои са разпаднати, не се притеснявайте, те си остават вкусни. Продължаваме с рязането на брито, отново на еднакво дебели филийки, за да може и самото подреждане на десерта да е по-красиво и по-лесно. Нарязваме си цялото бри и отново може да го оставите на стайна температура. За самото сирене не е проблем в случая. Курите за баница, които съм избрала, не са специално за десерти, просто обикновени финно точени кори. Навиваме ги по ето този начин, като редуваме един път една кора, един път две кори заедно, за да има и различна плътност в десерта. Като в моя случай ми останаха няколко кори на края, които реших да не наблъсквам в тавата. Ето така горе-долу трябва да е с толкова пространство. А след това и намазвам обилно с масло, като гледам да има навсякъде, за да няма сухи места. Започвам с подреждането тук, като редувам една смокиня и бри, нареждам ги на шахматен принцип, за да може във всяка една хапка да има както смокини, така и сирене. Като не се притеснявайте, няма да стане прекалено много, нито брито може да стане много, нито смокините. Сега ще ви покажа и вече в готов вариант как горе-долу трябва да се получи. Не се притеснявайте, ако на места се поразвали формата. Това отново не е проблем, тъй като след това ще го полеем с сметана и яйца. И няма да се вижда дали е перфектно нареден. Важното е във всяка хапка да се усещат както смокините, така и брито. Ето така горе-долу трябва да ви изглежда. И започваме с приготвянето на така наречената заливка. Аз използвам 500 мл сметана, която е над 30%. В този случай използвах 34% сметана. Прибавям 3 яйца. Бях си приготвила 4, но тъй като са доста големи, прецених, че 3 са напълно достатъчни. Все пак няма да правим крем карамел или крем брюле, а заливка за този десерт. Прецених, че ще е по-добре да разбия с тел вместо с миксер, тъй като купата ми не е достатъчно голяма. Прибавям и една лъжица мед, този е от Кръвен здравец. Преди около година бяхме в Дорупите и там за първи път си го взех и страшно много ми хареса. Ако имате път на там, задължително си вземете. Прибавям и мащерка, както вече сте се разбрали, може би от предните видеа, аз наистина много я харесвам. И смятам, че и в този десерт ще се впише страхотно, както и корички от лимон за цитрусова нотка. Разбиваме добре, но не прекалено много, важното е просто да стане хомогенна смес. След това с черпак заливаме десерта, като гледаме навсякъде да има равномерно количество от заливката, за да няма някои части, които да останат по-сухи и някой да се разсърди, че парчето му не е хубаво като на другите. След като разлеем хубаво навсякъде сместа, ето по този начин я разпределяме и пъхаме във фурната на 180 градуса, без вентилатор. Аз пекох около 50 минути, но ако вашата фурна е по-слаба или пък по-силна, важното е да има ето този загар. За сервирането разрязвам още няколко свежи смокини, ще използвам само 3 парчета, но пък останалите си хапнах доста вкусно.
аранжирането отново не е нужно да е много претенциозно, все пак става въпрос за домашен сладкиш. В домашна обстановка аз слагам възможно най-голямото парче, за да си го изям след това с кеф. И точно така направих, както видяхте в началото на видеото и първоначалната ми реакция, когато го опитах, тя се задържа до края. Препоръчвам ви наистина горещо да изпробвате тази рецепта, а след това много ще се радвам, ако споделите долу в коментарите дали ви е харесала. Може да ми давате и идеи какви рецепти бихте искали да видите, за мен значи страшно много. Също ще се радвам да се абонирате за канала, да споделите с приятели, да го харесате. Много ви благодаря, че ги гледате. Сега добавям и още малко мед и само след секунди ще видите и завършената чиния, как изглеждаше. Много ми се иска да можете и да опитате, за съжаление няма как. Благодаря ви страшно много, че гледахте и до скоро!